Здравейте, вие сте с сутрешния блог Добро утро с БНТ2. Аз съм Илия Илиев. Късно вечерта на днешния ден, 19 декември 1983 година, в самия център на Рио де Жанейро е извършено престъплението, познато в спортните среди като кражбата на века. Тогава от щаб-квартирата на Бразилската футболна конфедерация е открадната световната купа Жул Риме. Златната статуетка е с облика на крилатата древногръцка богиня на победата Нике и не е намерена до ден днешен. След 1970 година е изготвена нова купа, наречена Трофей на световното първенство на ФИФА. Останете с нас до 9, за да ви покажем най-интересните места и събития от София, Пловдив, Варна, Русе и Благоевград. В предаването ще видите предимствата и недостатъците на пазаруването по интернет и как да се предпазим от фирми фантоми. Пешеходен хаос в София. Знаем ли кога, от коя страна трябва да вървим? Ще ви покажем още. Делфини и актьори изнасят общ спектакъл във Варна. Дядо Коледа с колело ще посети 6 български града. Специалният ни гост днес е от Благоевград. Ще ви срещнем с Велислав Елезов, пресатеше на футболен клуб Пирин. През цялото време ще очакваме вашите коментари и мнения на страницата ни във Facebook Добро утро с БНТ2. Пишете ни на имейл адрес utro@bnt2.bnt.bg или ни се обаждайте от цялата страна на телефон 02 814 24 74. Изпращайте ни снимки и сигнали за всичко, което ви вълнува. Ние ще ги проверим на място. За начало ще прегледаме водещите заглавия от регионалните вестници в страната заедно с нашите репортери. Започваме от Русе. Заглавията в русенските вестници следи Диян Илиев. Добро утро! Добро утро, Илия. Добро утро и на нашите зрители. 2 градуса е температурата на въздуха. Има съвсем леки наченки на мъгла. Надявам се, че напоследък сме свикнали с това природно явление. Поглеждам към страниците на русенските ежедневници, поддържайки спортната петъчна линия в нашето предаване. Затова ще започна с последна страница на вестник Бряг, където четем: Павел Сяров е треньор номер 1 на България за ноември. Старши треньорът на националния отбор по бокс за жени и наставник в боксов клуб Русе Павел Сяров бе награден с златна значка за треньор номер 1 на месец ноември на България. Под негово ръководство през миналия месец българският тим завоюва златен медал и записа 2 пети места на световното първенство по бокс при дамите в Южна Корея. Още едно спортно заглавие от днешната преса русенска. Дунав 8806 ще играе срещу Монтана 2003 с подкрепата на зрителите от трибуните. Шампионът Дунав 8806 ще може да разчита на верния си 6-ти играч за мача си от 9-тия кръг на първенството в Националната баскетболна лига при жените. Утре баскетболистките на треньора Георги Бошков посрещат Монтана 2003 от 18 часа в зала Дунав. А сега към тривиалните заглавия от пресата днес. Министерски десант в Русе, пише вестник Бряг от първата си страница. Московски дойде да открие уникален речен център. Високотехнологичната база за управление на корабния трафик по Дунава прати в историята пожеланието за попътен вятър. Министърът на транспорта Ивайло Московски вчера откри новия център за речни информационни услуги в Русе. Това стана на специална церемония, организирана точно 2 години след полагането на първата копка за изграждане на единствения в България такъв център. Камерата на БНТ2 беше първата, която успя да види речен информационен център вчера рано сутринта. Още заглави от страниците на вестник Бряг. Образователният министър професор Тодор Танев в Русенския университет. Този университет е световен посланник на българската наука. Това е едно доста добро признание от образователен министър за висшето учебно заведение. Още едно заглавие от вестник Бряг днес. Шофьор без книжка сече пътя на патрулка и спретва гонка. 300 лева глоба. Когато се видял на тясно, водачът зарязал колата с пътника в нея и избягал. Това беше поглед към страницата на вестник Бряг днес. А сега преминавам към другият русенски ежедневник, вестник Утро, който пише във водещия си материал днес: 6 блока с реални шансове за саниране с европейски пари. В програмата за енергийна ефективност могат да попаднат сгради, подали заявление до 15 януари. По вътрешните страници на изданието днес четем: Екомузеят с плакет и грамота за съвременна културна инфраструктура. Плакет и грамота получи кмета Пламен Стоилов за участието на Русенския екомузей в конкурса Сграда на годината от организаторите на надпреварата. Той от своя страна връчи наградата на директора на музея доцент доктор Николай Ненов и каза, че мястото е в самия екомузей, където ще бъде поставена на видно място. Тировете по пътя Русе-Търново ще спират на 22 паркинга през уикендите. Доста добро заглавие за тези, които смятат да яхнат колите и да тръгнат някъде през почивните дни. Областна администрация с сертификат от университета информира още изданието.
Още две заглавия от вестник. Днес е на коледна тематика. Коледа сред книгите празнуваха ученици. Коледа сред книгите беше надсловът на празненството в русенското читалище Ангел Кънче за ученици от едноименното училище. Децата бяха подготвили коледарска сценка, а библиотекарките Кармен Димитрова и Бисерка Иванова им пуснаха записи на най-хубавите празнични песни. И един коледен базар, който се е случил в училище Васил Априлов и е събрал 388 лева за отличници. Това беше по-важното и по-интересното от страниците на русенските ежедневници, вестниците Утро и Бряг. А какво не трябва да правите, когато пазарувате по интернет, ще разберете от следващото включване от Русе. Илия? Диан Илиев с акцентите от русинския печат. На мен лично много ми харесва така, когато водещите заглавия са и спортни. Да видим сега как се събужда Русе малко след 7 тази сутрин. Миглена Медарова следи за нас пресата в югозападния регион. Добро утро, Меги! Добро утро, Илия. Добро утро, уважаеми зрители. Студеното време навън наложи нашето влизане в студио. В момента термометрите в Благоевград показват 6 градуса, но в ниските части на града има мъгла и се усеща около 2,5-3 градуса. Така че, повярвайте ми, навън наистина е студено. Пътищата са сухи. Все пак бъдете внимателни, когато се качвате в кола. А сега заглавията, които избрахме тази сутрин от двата регионални вестника. Вестник Струма под маската на благодетел. Чумбе изкупува земята в Мелник. Петричкият бизнесмен Иван Кочев Чумбе започва да изкупува безценната земя на Мелник, маскиран като благодетел на православните християни. Затова са алармирали жители на най-малкия град в България, чието население е под 300 души. Повече може да прочетете във вътрешните страници. Илия, както ти каза, обичаш, когато водещите заглавия са спортни, гореща новина от късно снощи. Еврошампионката по кикбокс и таеквондо Албена Ситнилска, спортист номер 1 на Благоевград за трета поредна година. Дамският футболен клуб Спортика е най-добър отбор. Треньор на 2014 година за Благоевград е старши треньорът на общински футболен клуб Пирин Йордан Самоковлийски. Продължаваме с вестник Струма и вътрешните страници. Да, връщаме се на предишната страница. Извинявайте, директорът на Благоевградския театър Рашко Младенов и гласът на ФСБ Косио Цеков с бронзовия витяза от фестивала в Москва. Артистите се ужасили от разнебитения роял и домашна йоника, на които трябвало да свирят в камерната зала с 440 места в театъра на армията в руската столица. Продължаваме с вестник Вяра. Екс-шефът на здравната каса доктор Ивайло Димитров сяда в шефския стол на доктор Владимир Пандев в болницата в Благоевград. С пряганията за ръководния пост доктор Огнян Митев остава резерва. Както знаете, в момента се води така една борба за директорското място в болницата в Благоевград. Кметската управа в Сандански налива още 24 000 лева от джоба на данъкоплатците за водопровода в Ново Делчево към отпуснатите вече 3 милиона лева. Министерство на земеделието и храните даде безвъзмездно 600 000 лева за баластриране на улиците. Доктор Мария Станчева, радиоактивна вода тече по незаконен водопровод в село Кръстилци, изграден от ВиК Сандански. И завършваме с един коледен базар, който е организиран от комплекса за възрастни хора с увреждания. Всички те се включиха в инициативата. Бизнесменът Евгений Грозданов си купи 3 шала за 18 лева на коледен базар в Благоевград. Намигна, един е за жена ми, един за любовницата и един за Здравка Чимева. Здравка Чимева, която неведнъж сме ви показвали в нашите предавания. Изключителен деятел в Благоевград. Много са хората, които са се включили и са си купили така от нещата, които се предлагат на базара. Все пак е Коледа, трябва да помагаме. Така се разделяме от Благоевград за сега. Миглена Медарова с водещите теми във вестниците Струма и Вяра. Разбрахте, 6 градуса в града, въпреки това има мъгла и е доста студено. Обличайте се. От Даниел Цекова ще разберем какво пишат днес варненските вестници. Добро утро!
Добро утро! Днес варненските вестници бяха на косъм отново да не дойдат. Това е така, защото градусите са под 5. 3 градуса са в момента. Изключително мъгливо е времето, много неприятно, влажно. Така че варненци може би ще трябва да се облекат по-добре, да не се подлъгват, че градусите са над 1-2. Ето, аз вече започнах да пресипвам от влагата, но ще се справим заедно. Водещата тема днес от вестник Черно море. Общината ще оправя алеите в Морската градина и парка в Аспарухово. Ремонтът е планиран за 2015 година. Виждате от първа страница тема с настроение и картина. Малки и по-големи коледари огласиха с песни и танци община Варна. Те нарекоха на кмета, екипа му и здраве и берекет. Вкараха всички дървета в зелен регистър. Друга тема от страниците на вестника. Сега ще видим подробности на страница 2. Променят наредбата за зелените площи с цел тяхното запазване и увеличаване. Остават още 2 етапа за окончателното завършване на регистъра. В него ще бъдат обхванати още крайградските и извънградските зони. От страница 2 чета: търсят терен за зоопарка. Община Варна води преговори с правителството, теренът, който по общия устройствен план е предвиден за зоопарк, да бъде предоставен на общината. От страница 3 заглавието днес е: учителите отличиха Портних за кмет на годината. Призът се дава за цялостен принос в областта на образованието и социалното партньорство. Вестник Народно дело днес е с водещо заглавие: в Черноморския регион 5 язовира са пред авария, 79 са потенциално опасни. Сега ще видим какво пише на страница 2 и 3 в вестника. След репортаж на колегите от вестник Народно дело сменят майсторите на пешеходната зона от Нова година. Нови работници да бъдат ангажирани с ремонтните дейности на центъра на Варна след Нова година, поиска кметът Портних при разговори с изпълнителя. Подробности по тази тема на страница 2, а трета страница залага на темата днес: в Медицинския университет оперират от 500 км разстояние. И 500 км вече не са проблем за специалистите от Варненския медицински университет за животоспасяващи операции. Това стана ясно след приключването на 2 проекта по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Това бяха по-интересните заглавия от страниците на варненските вестници днес. Към вас, колеги! Даниела Цекова с акцентите от варненската преса. Да видим обстановката и в морската ни столица. Рано сутрин разбрахме, там температурата е 3 градуса, влажността е висока. Галена Паскова ще ни запознае с темите в пловдивските издания. Добро утро! Добро утро, Илия, на теб и на зрителите на сутрешния блок. С едната ръка тази сутрин държа микрофона, с другата ръка държа вестниците, което означава, че има вятър в Пловдив. И въпреки, че градусите тази сутрин са 7, по нищо не се усеща, че температурите са положителни. Така че един личен съвет към нашите зрители: облечете се по-добре. Сега ние продължаваме тук. Както виждате, вече и първите ранобудни зрители си вземат и вестник. Ще изчакам, благодаря. И за да ви запозная с водещите заглавия на Марица днес: нов обрат в битката за шефския стол в Общинския детски комплекс. Сагата продължава. Припомням ви само, защото през няколко дни ви занимаваме с една и съща информация. Става въпрос пак за ОДК. Това е бившия директор на комплекса Атанас Кортенков. Припомням, че той беше уволнен преди броени дни, защото масово недоволство имаше към него от учители, които работят
работят в Обединения детски и общинския детски комплекс по повод недобро отношение. Сега обаче много интересна информация, че той има синдикат, който е регистриран на неговия личен адрес в квартал Кючук, Париж. И сега почва една голямо умуване дали Атанас Кортенков е уволнен правомерно или не. Така че сагата Кортенков, уважаеми зрители, продължава. Нещо много интересно, което може да ви звучи като така, заповядайте при нас, за да ви боядисаме входа. Поне аз така го разбирам. EVN боядис в входа, ако всички плащат редовно. Както виждате, информацията е на първа страница, озаглавена с грижа за хората. Топлофикация прави томбола с изкушение за коректните клиенти. И в началото виждаме информация, ако си плащате редовно парното на пролет, и вие може обаче не задължително да бъдете избрани, може и да дойде и да ви бояди се входа отдолу догоре. Това е една от наградите, обаче има изисквания. Поне 70%, доколкото аз виждам, да, ето, от домакинствата в блока да ползват парно. Така че томбола има, обаче не за всички, както се казва. Сега отиваме към страница, само секунда да държим здраво вестника заради вятъра. Да, ето тази информация. Днес колегите от новините на БНТ2 ще следят с внимание. Шивачки блокират подбалканския път. Това са неволите на фирма Интендантско обслужване от Калофер. Там се очаква да има блокиране на подбалканския път София-Бургас. 150 работници и служители на Интендантско обслужване, клон Калофер, се вдига днес на протест. 12 часа се очаква блокирането на пътя. Накратко ви казвам за какво е това недоволство, защото последната поръчка за годината, според шивачките, пътя на общинските, на поръчките обществените е променен и всъщност тази поръчка е отишла при частна фирма. За това всъщност е недоволството на всички работещи в Интендантско обслужване. И ако се чудите защо ви занимавам с това, ще ви кажа, че неволите не са от днес на тази фирма. Всъщност тя беше подпомогната финансово от държавата, защото там не бяха плащани заплати дълго време, хората също с по-ниски заплати, така че проблемите са назад във времето. И сега мисля и с това да завърша една положителна новина, но развръзката ще очакваме. Да, днес вятъра не е на наша страна. Ще очакваме в следващата година 235 инвалиди спасени, но само за 3 месеца. Какво означава? Всъщност това е програмата, по която личните асистенти обслужват 235 пловдивчани с тежки увреждания. Програмата трябваше да свърши края на годината, обаче държавата ще я подпомогне за срок от 3 месеца. Това са януари, февруари и март. След това ще си иска парите от Европейския съюз. Какво обаче се случва след март месец? Продължението на статия да оставам на вас. И всъщност едва ли и държавата в момента знае как да се справи с този проблем, така че хората са разтревожени и то с основание. С пожелание за един без ветровит ден в Пловдив се разделям. Аз оставам тук, за да си спасявам вестника Илия. Хубав ден и очаквайте новите ни срещи от Пловдив. С акцентите от пловдивския печат Галена Паскова видяхме духа силен вятър, който така се опита да осуети и нашия преглед на печата. Въпреки това температурата е 7 градуса. След регионалните издания, ред и на националните ежедневници. Водещите заглавия в тях ще научим от Ивета Шилигарова. Добро утро! Добро утро с БНТ2 и от столицата. Пролетни температури тази сутрин. 6 градуса. Дядо Коледа вероятно ще дойде по Бански вместо с дебело пълто тази зима. Обещава синаптиците времето да се задържи такова и през следващите дни. Дано не тръгнат вируси. Знаете, при такова време това често се случва. Стига толкова за времето. Да видим какво са написали вестниците на своите първи страници в края на работната седмица. Вестник Стандарт пише: много добра новина. Дама плати вересиите на цял
цяло село Дълги дел затъна във вересии след потоп. Коледното чудо споходи селото, което през септември бе наводнено от река Огоста. Щедра бизнес дама плати вересиите, които местните хора са натрупали в единствения магазин. Софиянката Нели Драганова разбрала от свой служител, който имал дядо в селото, как бедствието е съсипало Дълги дел. Хората затънали в борчове, след като инвестирали почти всичките си средства, за да ремонтират разрушените си къщи. Тя платила борчове от 100 до 300 лева, а един имал да плаща 700. Хората са изключително благодарни, съобщава кмета на селото Стефан Митов. Вестник сега с далеч по-актуална тема. За съжаление, рядко се срещат такива добри дела. Кабинетът ще определи кога и как родените след 1959 година ще решават за НОИ. ГЕРБ поставя вратичка правителството да дописва скандалните пенсионни промени за избора къде да се осигуряват българите. Само в НОИ или в частен пенсионен фонд. Българите, родени след 1959 година, които се осигуряват в момента в универсален пенсионен фонд, ще могат да изберат еднократно дали да се прехвърлят само в Националния осигурителен институт. Вестник преса: реформаторите плашат кабинета с протести. Предложените от ГЕРБ промени в Кодекса за социално осигуряване са на път да взривят управленската коалиция. Измененията предвиждат парите от частните пенсионни фондове да може да бъдат прехвърлени в НОИ. Ако промяната не бъде оттеглена, мнозинството в 43-то Народно събрание ще бъде поставено под въпрос. Това обявява от парламентарната трибуна съпредседателят на групата на Реформаторския блок Радан Кънев. Вестник Труд: български държавни железници слизат от релсите. Предстои спирането на 140 влака заради орязани субсидии. ЖП компанията планира да прави автобусна фирма. Пътниците по нерентабилни линии ще се превозват с бусове. И 24 часа за темата, свързана с Сертов. Напусна България, сам карал си колата. Петко Сертов е напуснал България през гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата още на 5 декември, когато изчезна. Това стана ясно на пресконференция на Министерство на вътрешните работи за резултатите от разследването. Сертов пристигнал на пункта с автомобил, отговарящ на описанието на колата, с която се знае, че се придвижва. Преди седмица бе уточнено, че тя е светло-сив автомобил, който е видян именно на контролно-пропусквателния пункт Кулата. Още подробности по тази и други теми може да видите във вътрешните страници на националните ежедневници. Така изглеждат основните новини според тях днес, в петък, последния работен ден от седмицата. Илия, връщаме се обратно към теб в студиото за още интересни включвания от страната. Ивета Шилигарова с преглед на заглавията в националните всекидневници. Сравнително приятно време видяхме в столицата, 6 градуса. Докато гледаме обстановката в събуждащата се столица, една полезна информация за столичани: заради концерт на Горан Брегович в спортна зала Арена Армеец, София, тази вечер от 19 до 22 часа се разрешава престоят и паркирането в крайна дясна лента на двете пътни платна на булевард Асен Йорданов, между булевард Чипчински проход и площада на авиацията, извън обхвата на спирките на масовия градски транспорт. От 19 до 23 часа всички превозни средства на масовия градски транспорт, движещи се по булевард Цариградско шосе, ще минават през площада на авиацията и ще спират двупосочно на спирките на площада. Почивните дни преди Коледа се очертават доста динамични и ще ни предложат много състезания, игри, празнични работилници, че дори посрещане на добрия старец на колело. Ако и вие се чудите дали да посрещнете на открито или на закрито този уикенд, вижте прогнозата за времето.
Днес ще преобладава слънчево време. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса, в София около 0. На места в низините и котловините ще има мъгла, но в следобедните часове видимостта ще се подобри. Температурите няма да се променят съществено и максималните ще са между 7 и 12 градуса, в София около 8. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното за декември. Над планините ще преобладава слънчево време. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 7 градуса, на 2000 около 2. В събота преди обяд ще бъде предимно слънчево, на места в равнините ще има мъгла. След обяд облачността ще започне да се увеличава, но все още ще е без валежи. Температурите слабо ще се повишат и максималните ще бъдат между 10 и 15 градуса, а минималните между минус 1 и 4. В неделя температурите ще започнат да се понижават. На места ще превали дъжд, който ще премине в сняг, но бързо ще спре. В началото на следващата седмица температурите чувствително ще се понижат. Малко преди 8:30 е ред на водещите новини и събития, които ще следим за вас днес. Семействата с постоянен адрес в София ще получават една точка повече от тези с настоящ адрес при кандидатстване на децата им за детска градина. Въвежда се и срок за записване на децата – 90 дни за ясла и 60 за градина. Ако в този срок родителите не запишат детето си, то автоматично отпада от системата. Това предвиждат последните промени за прием в детските градини, приети от Столичния общински съвет. Около 2000 персонални идентификационни кода издаде Националната агенция по приходите в Пловдив за последните 3 месеца. Услугата е сред 5-те най-често търсени от клиентите на приходната администрация. Оттам напомнят, че през следващата година агенцията ще осигури възможност на своите клиенти да подават данъчните си декларации с персонален идентификационен код. От днес в Пловдивския квартал Капана започват събитията и изложбите по случай коледните празници. От 11 до 17 часа клубът на IT общността в Пловдив ще има ден на отворените врати. От 18:30 в галерия Инкубатор Майя Каркачлиева ще покаже своите фотографии лицата на планината, а на улица Георги Бенковски до неделя ще има демонстрации за нестандартни идеи за коледните подаръци. Доброволци към Българския червен кръст Кюстендил провеждат своя благотворителна акция. Всеки, който желае да помогне, може да си купи ръчно изработени шапки, шалове, пуловери и чорапи. Щандът е отворен в кооперативния пазар в Кюстендил. Средствата ще бъдат използвани за подпомагане на възрастни хора, които нямат възможност да посрещнат подобаващо предстоящите коледни и новогодишни празници. Днес от 11 часа на булевард Джеймс Балчек 76 Българският червен кръст и Съветът на жените бежанки в България организират благотворителен коледен базар "Танцът на цветовете". Ще бъдат представени вещи за дома и бита и домашно приготвени кулинарни специалитети от Близкия изток. Със събраните средства ще се купят детски храни и адаптирани млека за деца на бежанци. Коледни ателиета за деца и възрастни организира днес от 10 часа и 30 минути Етнографският музей в София. Ще бъдат изработвани суровачки, ще се пече и украсява обреден хляб, ще се изучават коледарски песни и ще се изработва най-разнообразна украса. Най-малките гости на музея могат да се потопят в света на приказките от 14 до 16 часа. Всички мероприятия в музея са с вход свободен. Чепеларе открива ски сезона с празнична програма на 20 декември. Лифтът на ски център Мечи Чал ще вози безплатно. Най-новата туристическа атракция на Чепеларе през тази зима е ледена площадка в центъра на града с размери 19 на 7 метра. Парзалката ще бъде открита на 20 декември от олимпийската шампионка Екатерина Дафовска. Сега вижте и валутната информация. Ето и няколко любопитни събития, свързани с днешния ден. На 19 декември през 1843 година Чарлз Дикенс публикува романа си "Коледна песен" в Англия. Творбата добива огромна популярност и допринася за възстановяването на популярността на християнския празник във Великобритания и Америка. Идеята за книгата се заражда след като Дикенс става свидетел на тежките условия за живот и работа в фабриките в Манчестър, както и на ужасяващите условия в училищата за бедни в Лондон. Продадени са 6000 копия.
В романа на Даниел Дефо героят, прочутият корабокрушенец Робинзон Крузо, точно на днешния ден напуска своя остров. Той пише в своя дневник: както установих после по корабния дневник, аз заминах от острова на 19 декември 1686 година. По такъв начин бях прекарал там 28 години, 2 месеца и 19 дни. Ако и вие като мен вече сте избрали къде да прекарате празниците, то ви остава малко време, за да проверите състоянието на своя автомобил, както и информация за пътната обстановка в страната. За второто ние сме се погрижили. Вижте. На участък от пътя Коромянско, Малък Вършец, Крамолин е забранено движението на моторни превозни средства с ширина по-голяма от 3,5 метра, включително и товара. Причината е стеснен участък при моста над река Крапец. По направление Вакарел-Белица се въвежда ограничение за движение на моторни превозни средства с ремаркета. Срокът е до 31 март 2015 година. Пътят Димитровград-Симеоновград в участъка между село Брод и село Златополе, област Хасково, е затворен поради наводнена пътна настилка. Временно е затворен в двете посоки участъка от село Врачеш, язовир Бебреш, до разклона за село Горно Камарци. За обходен маршрут се използва Ботевград, автомагистрала Хемус, пътен възел Ботевград, пътен възел Витинска река. Участък от пътя Белица, Загражден, Давидково е затворен за движение поради разрушена настилка от пороните дъждове. За всички моторни превозни средства се затваря за движение от двете посоки участъкът от Пазарджик до село Мало Конаре. Срокът е до 31 декември. По направление Поликраище Елена, участъка от село Мерданя до град Елена е затворен поради пропадане на пътното платно. Обходният маршрут е Поликраище, Мерданя, Златарица, Златаришки кантон, Елена и обратно. По направление Гаврово, село Дебел дял, в участъка от разклона за местността Люлиците до село Дебел дял се ограничава движението на моторни превозни средства заради пропадане на пътното платно. В област Благоевград, във връзка с изграждането на автомагистрала Струма, се ограничава движението на моторни превозни средства от разклона за град Петрич до разклона за село Кулата. Забранява се движението по пътя Пловдив-Ситово-Лилково в началото на село Храбрино, където има пропадане на пътната конструкция. Забранено е движението на тежкотоварни автомобили над 3,5 тона. На пътя Приморско-Царево е пропаднала част от асфалтовата настилка на лявата лента, непосредствено преди мостовото съоръжение над река Караагач. Затворена за движение е лявата лента в участъка. Скоростта на движение се ограничава до 30 км в час и се въвежда забрана за движение на моторни превозни средства над 10 тона. Участъка от края на село Ямна до границата с областно пътно управление Ловеч е затворен поради свлачища. От Агенция Пътна инфраструктура съветват водачите да шофират с зимни гуми, да спазват дистанция, да ограничат скоростта и да следват пътните знаци. Снощи нагла кражба остави без ток жителите на столичен квартал Ботунец. Неизвестни лица са проникнали във възловата станция Ботунец 1 и са предизвикали пожара. Пламъците са предизвикали и прекъсването на електрозахранването. Възползвайки се от това, крадците са отмъкнали 30 метра медни кабели от трафопост в квартала. Сега ви предлагаме информация за местата, където има планирани прекъсвания на тока или водата. Днес от 9 до 18 часа без вода ще са в София, в квартал Витоша. На улиците Професор Иван Странски, Константин Петканов, Симеоновско шосе и улица Пъстър цвят. От 10 до 15 часа водата ще спре в централната част на столицата, на улица Веслец, от улица Екзарх Йосиф до улица Искър. От 8:30 до 16:30 тока ще спре в София, в жилищен комплекс Люлин 10, блок 110, вход Г.
От 9 часа и 30 минути до 15 часа без ток ще са в София, в жилищен комплекс Банишора, блок 27. От 8:30 до 16:30 тока ще спре в столичния квартал Надежда 6, блок 615. От 9 до 16 часа и 30 минути тока ще спре в Благоевград на улиците Бодрост, Спартак, Ветрен, Иван Михайлов и улица Славянска. От 9 до 16 часа без ток ще са в Пловдив, на булевард княгиня Мария Луиза и улиците Доктор Рашко Петров, Леонардо да Винчи, Петко Д. Петков, Раковски, Петър Парчевич и улица Света Петка. В Добро утро с БНТ2 ще ви покажем още предимства и недостатъци на пазаруването по интернет по празниците. Делфини и актьори ще поздравят деца във Варна. В Благоевград ще ви срещнем с Велислав Елезов, преса Тешена, футболен клуб Пирин. Всичко това само ако останете с нас до 9. Преди седмици ви показахме проблемите на жители на Кочериновското село Стоп. Заради изграждане на нова канализационна мрежа там всички улици са разкопани. Подробности за 2-годишния ремонт видяхте и в предаването Абсурдите с БНТ2. Проблемите на хората обаче не спират, след като багер скъса канализационна тръба, в резултат на което отпадните води се изливат в изкопаните при ремонта дупки. Вижте. Втора зима жителите на село Стоп карат колите си по разкопаните улици. До момента щетите са основно по автомобилите на хората. Проблемите им обаче се оказва, че не свършват с това. Пиян багериста, техничката не може да го възпре, не знае на къде да се ориентира, земната маса подава, багера полита на една страна и отсреща виждате дирека на лозницата подпорния изкъртен, винкела изпод мачкан, тръбата отвътре, дето е счупена, паднала. Добре е, че не е имало хора да има други последствия. Хубаво е, че и той се е спасил, не е паднал, защото ще отнесе и къщата, ще изпочупи, виждате, голяма тежка машина. Пред къщата на семейство Сотирови има дупка дълбока 3 метра. От няколко седмици тя се пълни с отпадни води. Първия багерист, тъй като няма кадастър подземен на подземните комуникации в селото, не знае къде е канала, стария канал, мръсна вода и фекали, щупи тръбата, никой не реагира. Последствията, целият фекал, който тече от къщите отгоре, които са свързани в канализацията, те текат тук. Водата се просмуква между камъните и земята и отсреща в оная тръба, дето продължава надолу, отиде, изчезне. Но фекалите, изпраженията остават тук и те ще миришат и миришат. Преди трябва да има технически надзор, но явно и те много не идват. Доколкото си спомням, последно ги виждах през лятото август месец. После ако си идвали, просто да не съм ги видял. Това е варианта. Освен неудобство, продължилият вече година и половина ремонт води и до финансови загуби. Кметът на селото коментира, че тази година туристическият поток през населеното място за Стопските пирамиди е много слаб. Причината са разкопаните улици, през които е почти невъзможно да премине автомобил. Загуби има и за местните хора, които са инвестирали в селско стопанство. Инвестирал съм около 15 000 лева в овощна градина. В момента нямам никакъв достъп до овощната градина заради изтичащата канализация на половината село Стоп. Там се придвижвам с джипа, който пропада до вратите в изпражненията на хората. Щетите са ми големи, защото нямам достъп и не мога да обработвам с техниката. Не мога да изчисля точните щети, но приблизително 4-5 хиляди лева. Зададахме един въпрос на господин Минков относно изграждане на канализацията на село Стоп. И ето го отговора, който ни го връчи след 5-месечен очакване. 5-месечно очакване, да, може би да се каже, че в село Мурсалево Кочериново канализация е изградена на 80%, а в село Стоп, община Кочериново, канализацията е изградена на 60%. Вижте вие самата дали това отговаря като процент. Ето. Това ли е процента 60%? Като имате представа, че тук цялото другата страна селото въобще не е копана. Само една улица. Просто аз не знам как изчисляват процентно те. Дали знаят въобще да смятат? И кой е смятал? И до края на април аз не виждам дали ще се направи канализацията.
идва една фирма, работи месец, два, три. На третия месец, както и последната фирма, не се превеждат пари, при което фирмата си заминава. Жителите на село Стоп се притесняват, че рано или късно заради разкопаните улици може да се стигне и до инциденти. В тези разкопани улици в 11 часа се гаси осветлението. И вие сами преценете как след това може да се приберете в къщи. Много лесно. С бастунчето, ако се поледе, още по-добре. Ке падаме, ке ставаме, ке се чупиме костите и така. Общинското ръководство в Кочериново се е свързало с фирмата изпълнител по проекта, за да ги уведоми за оставените дупки и скъсаният мръсен канал. Оттам са изпратили експерти, които да направят оглед на място. Казаха, че ще дойдат да работят, за да могат да зарядят тези дупки, за да не се получат конфликти тук. Не знам, може би някой ще падне. И най-вече шахти, които са поставени преди, нямат капаци обезопасителни, не е заравнено, некачествено изпълнение тотално. Ръководството на фирмата изпълнител е поело ангажимента от първия работен ден на следващата година цялата налична техника да бъде изпратена в селото, за да може проектът да бъде завършен в срок. Въпреки това, хората се заканиха да присъстват на следващата сесия на Общинския съвет, за да поставят всички въпроси, възникнали от началото на ремонтните дейности. По информация от тази сутрин, фирмата изпълнител вече е изпратила машини, които да запълват големите дупки по улиците на селото, а ние ще продължим да следим дали ремонтите ще се подновят от първия работен ден след Нова година, както беше обещано. Продължава обратното броене до началото на новата година. Останаха точно 13 дни. Все по-малкото време за избиране на подходящ подарък за близки и приятели принуждава повече хора да пазаруват по интернет. Това понякога носи голямо предимство, удобно е, дори често е и по-евтино. Много хора обаче се оплакват от некачествена стока и чиста измама от фирми фантоми. Диан Илиев има повече подробности по темата. Здравей отново. Има ли как да разпознаем дали една фирма е фантом? Оказва се, че има как да разпознаем дали една фирма е фантом. Всъщност в забързаното ни ежедневие човек много по-лесно може да открадне няколко минутки пред компютъра, за да си избере стока или услуга, която може да подари на свой близък или приятел, особено при задаващите се празници. За това как могат да се разпознаят фирми и сайтове фантоми, ще си поговорим с господин Венелин Молнар. Добро утро, господин Молнар. Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че отделихте внимание на нас и на нашите зрители толкова рано сутринта. Как можем да разпознаем кои сайтове ни мамят в интернет? В интерес на истината не е толкова лесно и също така трябва да разделим сайтовете в България, които могат да ви подведат с едни опасности, тези по света са други. Три компоненти има пазаруването онлайн. Първо, да получите това, което виждате. Второ, парите ви да отидат на правилното място за правилната стока. И на трето, да получите стоката в срок. Възможно ли е за услуги да важи същото правило? Тоест, това, което виждаме, да не е това, което би ни се предложило, като примерно екскурзия или почивка някъде? Аз не виждам никаква разлика. Услугите са в същото тип продукт, така че би трябвало да ги разглеждаме в същия план, на същата плоскост. Който се продава по интернет реално. Точно така. Кои са методите и начините да разпознаем, поне доколкото, като обикновен лаик мога да го направя това, реалните, истинските сайтове, стабилните сайтове от фалшивите? Първо ще обърна внимание повече на българския пазар, защото българина пазарува оттам, поради факта, че в България съществува услугата наложен платеж, т.е. плащане, когато получаваме. Някои от добрите куриери са дали възможност по пакета да се разопакова, да се тества стоката и тогава да се плати, което прави нещата малко по-сигурни. В България, честно казано, не толкова измамите са по-популярни, колкото немърливостта. Това са сайтове, които са напълнени с някакви картинки, за които после сайта не е потръгнал, търговец е го зарязал, картинките стоят там, вие пращате някаква заявка и чакате общо взето и нищо не се случва. Тук съм показал няколко важни факта. Първо да видите кой осъществява доставката, какви са методите за плащане и ето на тези телефони звъннете. Ако се вдигне веднага, това е истински магазин. Ако
не се получи контакт, притеснявайте се. Факта, че има изложени лога на известни марки, примерно средства и карти за разплащане, това достатъчно ли е, за да бъдем сигурни в стабилността на един сайт? Световно известни платежни инструменти, като PayPal, примерно, са много сериозна защита както за търговеца, така и за купувача. Когато става въпрос за пазаруване от чужди сайтове, ето този преглед веднага ви дава ясната представа кои са платежните инструменти и когато примерно плащате чрез PayPal, тогава имате много сериозна, да не казвам 100% защита, че ако сте неудовлетворен, парите ще бъдат възстановени. Как стои въпросът с сроковете на доставка и с едни хубави китайски сайтове, от които може да поръчваме наистина на едро, на дребно, пък и на доста сносни цени? Сроковете за доставка са упоменати в общите условия и дори са отделени в отделна секция обикновено. Прочетете ги, обърнете внимание, защото действително има такива популярни сайтове, които продават на така изкусително ниски цени, но примерно срока за доставка е 40 дена. Така че това е вече отговорност първо на купувача, да се запознае с условията, за да може после да претендира. Да, понякога този срок е дълъг и от това проистича и ниската цена. Като последен въпрос, има ли основни правила, освен четенето на общите условия, телефоните за връзка, финансовите инструменти, които са посочени? Голямото предимство на онлайн пазаруването е възможността бързо да сравните, да намерите много оферти и да направите най-добър информиран избор. Това е голямото предимство на пазаруването онлайн, т.е. информирайте се по всички тези показатели, включая параметри на продукта, който пазарувате, отговорността на купувача. Благодаря ви, господин Молнар. Както разбрахте, уважаеми зрители, информираният избор е най-доброто ваше решение и най-добрата ваша защита, когато избирате подаръци за Коледа и за Нова година. Така, наистина, когато решите да пазарувате онлайн, наистина убедете се какво виждате, как ще направите преводът и се запознайте с срокът на доставката, за да можете после да изкажете своите претенции, ако сте неудовлетворени. Да видим, посъбудили се вече Русе. Малко полезна информация за жителите и гостите на Русе. Улица Александровска продължава да е затворена за движение на автомобили в участъка от улица Константин Иречек до улица Отец Паисий във връзка с работата по обект благоустрояване и достъпна градска среда на централна градска зона. Участък от улица Александровска, площад Батенберг и прилежащите пространства. Затворена за движение и улица Отец Паисий в участъка от улица Тома Кърджиев до улица Александровска. Коледно дърво от хляб и сладкиши ще изработят утре доброволци на четвъртък пазара в Пловдив. Това ще се случи в рамките на базара Моята Еко-Коледа, който продължава до 21 декември. Събитията насърчават традициите и ценностите в коледния празник, а в базара се включиха над 12 арт-ателиета за ръчно изработени подаръци. Смисъла на еко-коледата, според мен, е българина малко повече да наблегне на здравословното си състояние, на чистите продукти, които трябва да използва за себе си и за близките си. Свикнали сме да използваме най-различни продукти с химия вътре. Вече хората малко или много се насочват към по-екологични продукти, независимо дали се отнася за храна, козметика, декорация или каквото и да било друго. Приветствам я тази идея, защото тук има хора, които работят, създават красоти със собствените си ръце и надявам се българина вече да го оцени. По принцип изработвам бижута от жълъди, екобижутерия. Съответно за моята екоколеда съм се подготвила и с други интересни неща. Жълъдите ги съчетавам с дантела, с полускъпоценни камъни, с естествени материали като кафе.
И новият артикул специално за моята екоколеда, който изработих, това са феите от вълна. Някои от тях имат жълудова шапка. Естествено, винаги жълуда присъства в моето творчество. На моят щанд можете да видите най-вече ръчно изработени плетива, везба, която е характерна типично за българския национален костюм и много интересната шита дантела кене. Тя се изработва с иглата, с която се бродират и самите шивици. И малко пачворк изделия, нали, това е от по-модернистичния вариант. Този дребосък сега ще му направим и другарчето. Вълната я преоткрих в изработването на чорапи. Типичните български чорапи. Най-много обичам да правя шарените български чорапи, които са типични за нашата носия. Но в момента, за съжаление, нямам тук налични да ви покажа. Вълната е един изключителен материал, естествен, който ако примерно това бъде изхвърлено някъде, то след 2-3 години ще се разложи. Природата ще си го поеме изцяло. А докато изкуственият материал, той остава за винаги. Тъй, че също призовавам за използването на естествени материали, тъй като те са природосъобразни и природата сама намира начин, по който да си ги преработи в необходимото за нея. Вие залагате на 100% органичен памук и на естествени материали. Защо? Ами защото те са здравословни, не предизвикват алергии. При нас пазаруват майки, които идват с бебенца, които още от 3, 4, даже от 1-2 месец са проявили алергия. Целите са обринати и търсят дрехи, които няма да причиняват алергия на децата им. Сапуните наблягаме единствено на натуралните продукти, розово масло, глицерин, арганово масло, абсолютно естествени български продукти. Любопитно няма. Въпросът е какво съдържат. Няма, избягваме, не слагаме въобще химия вътре, което е много важно. Ние си ги използваме и отдавна съм спряла да използвам вносни продукти. Много красиви дъски, чудесен подарък за някоя дама, вероятно за Коледа. Да, сладурче, всичко е направено ръчно. Чудесен подарък за дами, за тъщи. Стават и за бой, но тия по-лекичките. Ето, тези са по-леки, стават за бой, а тези са, освен за декорация, могат да се ползват и на тях да се работи. Това са моите коледни подаръци. Имам тук и късметчета, освен дъските, свещи. Всичко е с много настроение, с много любов направено. Разумни трябва да бъдем не само по Коледа, а и през цялата година. Повечето от нас е в трудът в големите хипермаркети да пазаруват какво ли не. В крайна сметка, специално за децата повече, специално моите, играят, например, някой път с опаковка, отколкото с самата играчка. Затова трябва да се стремим от една страна да удовлетворим техните желания, както и на близките ни, но малко по-осъзнателно пазаруване да имаме с по-екомислене. Коледа е един много хубав празник, но освен материалното, ние трябва да се обърнем и към духовното. Не е нужно да претрупваме трапезата си и да затрупваме децата си с излишни вещи. Това не е важно. Важно е всичко да бъде използвано разумно, до последно, ако може, и ако нещо ни е в повече, да го дадем на човек, който има нужда от това. Мисля, че това е най-важното за коледните празници. Коледа, аз не го наричам Коледа, аз го наричам Рождество. Рождество Христово е един християнски празник и сам по себе си той призовава не само към разум и мъдрост, но и към доброта. С наближаването на Коледа настроението вече се усеща навсякъде. В Делфинариума във Варна се готвят, освен да празнуват, и да изненадат децата от града с нещо различно. За първи път делфини и куклени актьори ще си партнират, а тяхната сцена ще бъде басейнът. Даниела Цекова следи подготовката на спектакъла. Здравей отново. Вярно ли е, че дядо Коледа ще носи подаръци на делфините?
Вярно е, Илия. Не знам дали ти си имал възможността да гледаш варненските делфини, но всяка среща с тях е наистина много зареждаща. Допреди малко скачаха и ни правиха номера, но понеже са изключително интелигентни и разбират, че трябва да е тихо и не трябва да пречат на разговора ни, сега малко така има затишие, но обещаваме, може би по някое време да има така скок. Добро утро, казвам сега на Христо Иванов. Кажете, за първи път е такава постановка интересна и от студиото въпрос питат, наистина ли делфините ще получат подарък от дядо Коледа? Добро утро на всички. Добро утро. Добро утро от делфинариума. Както виждате, нашите делфини специално се събуждат за нашите зрители и естествено ще разкрием голямата тайна. Дядо Коледа ще дойде специално при нас за делфините, за да им донесе риба от северните морета. Специален деликатес, който естествено, като всяка коледна трапеза, си има своя деликатес. Това, което предполагаме интересува зрителите, това е събитието, което ще се случи утре в събота от 12 часа. Искам да кажа, че шоуто ще бъде при нас. В града въобще събитието ще бъде при нас. От 12 часа ще започнем съвместно с Варненски куклен театър. Ще има една част, която ще представлява поздравления на горски животни, любими герои към делфините. Дядо Коледа ще мине също да поздрави децата и да им каже да се готвят за коледната нощ. Защото да не бързат да получават сега подаръци. Има още 2-3 дена за слушане. След което делфините ще отговорят пък със своето спортно шоу. Призовавам зрителите да дойдат. Това е нещо уникално. Ще има ски скокове, ще има акробатика, ще има художествена гимнастика, волейбол и накрая ще има игра футбол с публиката. Обещаваме, че ще бъде горещо шоу. Делфинчетата винаги усещат емоцията така на публиката, на хората. Ще бъде ли по-вълнуващо и с кукли около тях? Надяваме се, затова експериментираме тази година. Ако се получи добре, гарантираме, че и до година ще има и въобще през годините ще имаме такова подобно събитие. Просто обединяваме две направления на, как да кажа, не точно на културата, по-скоро бих казал на забавлението. Защото за култура говорят постоянно и така. Ние сме така по-скромнички. Ние участваме в забавлението на хората и най-вече тук при нас се произвежда добро настроение. Като казахте забавление и добро настроение, то тук тепърва нататък, ето раздвижиха се. Да. Тепърва ще има празнични дни. Каква ще бъде програмата на Делфинариума? Ще има представления празнични все още? Делфинариумът ще работи всеки ден, естествено без почивния си ден понеделник, като ще почива на 25-ти, който е почивен ден за всички, и на 1 януари. През останалото време всички наши, ваши приятели, заповядайте, шоуто е при нас. Аз благодаря за тази ценна информация. Както разбрахте, делфините ще получат истински подарък от дядо Коледа, което разбира се те заслужават. Наистина, ако имате възможност, заповядайте да видите нашите варненски делфини. Това е Илия от Варна. Към теб и разбира се, ако не си ги виждал, заповядай. Виждал съм ги преди известно време, но разбира се, винаги мога да повторя, защото определено шоуто ще си заслужава. Разбрахте, куклени актьори и делфини в едно, заедно на сцената, на спортни състезания, на всякакви различни видове мероприятия в Делфинариума във Варна, да видим обстановката в морската ни столица. Подари книга. Helicon.bg.
Очаквайте празничния концерт «Българската Коледа» под патронажа на президента на Република България Росен Плевнелиев. С участието на Графа, Жана Бергендорф, Поли Генова, Орлин Павлов, Бомбон, Симона Пейчева, Михайла Филева, Прея, Вензи, Д2, Трио Сопрано, Веселин Маринов и много други. На Коледа ще бъдем едно. Ти водиш. Уникредит Булбанк за добрите каузи. ОББ. Обединени в милосърдието. Вие сте с Добро утро с БНТ2. До краят на предаването ще ви покажем още. Пешеходен хаос цари по улиците на София. Вдясно или вляво да вървим. Ръчно изработени подаръци и домашно приготвени храни предлага Коледният базар за друга Коледа във Варна. Откриват благотворителна изложба в подкрепа на детската школа на футболен клуб Локомотив Пловдив. Всичко това само ако останете с нас до 9. Типично в петъчен спортен дух продължаваме с специалния ни гост, който днес е от Благоевград. Това е гласът на футболен клуб Пирин Велислав Елезов. Миглена Медарова вече със специалния ни гост. Традиционно показвате любимите места на госта ни, но този път сте избрали май нещо по-различно. Защо така? Точно така, Илия. Добро утро отново от Благоевград. Ние се намираме на метри от любимото място на Велислав Елезов, но защо сме точно тук и какво иска да ни каже, да ни разкаже за това място? Веднага към господин Елезов. Добро утро. Къде се намираме в момента и защо избрахте това място? Добро утро на зрителите на БНТ2. Намираме се точно на 100 метра от стадион Христо Ботев. Това е една почти приготвена част близо до стадиона, която последните 20 години сигурно винаги се е говорило, че трябва да се превърне в един тренировъчен център за първи отбор, за мъжки отбор на ОФК Пирин. Става въпрос за един беше табан за строителни отпадъци, впоследствие беше почти заравнен, беше превърнат така почти готов за да стане стадион, едно игрище, но последните 15 години така си седи този проект. Мястото си остава в този, който го виждате в момента. Не се променя, а всъщност би било прекрасно наистина на едно изключително хубаво място да бъде построено едно игрище, което да се ползва от футболния клуб. Несъмнено община Благоевград прави изключително много за спорта и за развитието на спорта в Благоевград, на различните видове спорт, дори не само на футбола. Но това ли е проблема, липсата на достатъчно бази, на които да тренират нашите деца, бъдещите надежди? При всички положения, последните близо 8 години община Благоевград наистина направи изключително много за спорта, изключително много в частност за футбола. Не мога да не ги изброя нещата. Става въпрос за един перфектен стадион като тревно покритие на стадион Христо Ботев, една автоматична напоителна система, която беше изключително нужна, ремонти на съблекалните, ремонти на сауни и така нататък. Най-важното, стадион в Рилци беше построен чисто нов в момента, на който ще има 3 терена помощни за футболния клуб. Най-важното естествено беше ремонтирана сградата и вече се ползва тази сградата на интерната, на първия спортен интернат в Благоевград, който реално е най-много спортисти, които се помещават там, са именно деца от школата на ОФК Пирин. В момента разполагаме с 40 деца от общината и от областта, които спят в спортния интернат. Не може да не благодарим и да кажем, че община Благоевград прави невъзможното за развитието на футбола и на спорта като цяло. Но това е едно нещо, което аз лично винаги съм си го пожелал да го има специално, да го ползва мъжки отбор, за да може останалите бази да се ползват от децата, да се знае. Това е за първи отбор на Пирин, тук тренира Пирин, там играе Пирин. Един вид да се затвори така кръга и
клуба да върви напред. И тъй като основната цел на рубриката Специалният ни гост в сутрешния блок на БНТ2 да го представим, несъмнено целият Благоевград знае, че Пирин е така вашата голяма любов, както се казва. Откъде се породи този афинитет към футбола? Ами аз съм преди всичко от Благоевград и е съвсем нормално при положение, че Пирин, футболен клуб Пирин и две са марките на Благоевград. Ансамбъл Пирин и футболен клуб Пирин. Коя е по-голяма, за мен е спорно, но определено футболен клуб Пирин е нещото, което ми е така на сърцето. Кой ме запали? Дядо ми ме запали. Естествено, като всеки друг младеж или баща или дядо го е завел за първи път на стадиона. Дядо ме заведе преди 25-6 години сигурно за първи път на матч. От тогава стотици мачове съм изгледал на любимия отбор. Просто няма как да се сравни, как да се опише тази тръпка, която имам всеки път, когато Пирин излиза да играе, без значение дали е официален мач, дали е приятелски мач, каквото и да е. Какъв е начинът и младите, които сега растат, израстват, да заобичат футбола и спорта? Ами, начинът е най-вече първото е с практикуване, второто е с гледане, третото е, както казах, да има така един вид наследственост и последователност. Тази любов е съвсем нормално да се предава от баща на син, от родител на дете. Това е начинът. Близо до спорта да е човек. Намираме се така изключително близо и до Балкана, и до Бодруст. Вашето любимо място за отдих и почивка, кое е толкова магнетичното на курорта Бодруст, където вие прекарате една доста голяма част от времето си? Магнетичното е, че Балкана е една притегателна сила, най-вече притегателна с спокойствието си, с чистотата си, с действеността, бих казал, с недокоснатите от човешка ръка места, които са изключително ценни, полезни, ако човек иска да отдъхне, да почине, така да се каже, по-подходящо място едва ли има. И последен въпрос, кое бихте и кое не бихте простили? Значи не бих простил... Бих простил, да речеме, така леката промяна на историята и опита за да се открадне един вид история, но не бих простил жестоката кражба на символи, на която съм свидетел последните няколко години. Благодаря много. С Велислав Елезов ще се видим малко по-късно. Той ще продължи своето гостуване в нашето предаване, а с него ще бъде и треньор номер 1 на Благоевград за 2014 година, старши треньорът на Общински футболен клуб Пирин Йордан Самоковлийски. Миглена Медарова със специалния ни гост Велислав Елезов. Ще се върнем малко по-късно към тях, както разбрахте. А сега е време отново за новините и събитията, които следим за вас днес. Семействата с постоянен адрес в София ще получават една точка повече от тези с настоящ адрес при кандидатстване на децата им за детска градина. Въвежда се и срок за записване на децата – 90 дни за ясла и 60 за градина. Ако в този срок родителите не запишат детето си, то автоматично отпада от системата. Това предвиждат последните промени за прием в детските градини, приети от Столичния общински съвет. Около 2000 персонални идентификационни кода издаде Националната агенция по приходите в Пловдив за последните 3 месеца. Услугата е сред 5-те най-често търсени от клиентите на приходната администрация. Оттам напомнят, че през следващата година агенцията ще осигури възможност на своите клиенти да подават данъчните си декларации с персонален идентификационен код. От днес в Пловдивския квартал Капана започват събитията и изложбите по случай коледните празници. От 11 до 17 часа клубът на IT общността в Пловдив ще има ден на отворените врати. От 18:30 в галерия Инкубатор Майя Каркаличева ще покаже своите фотографии и лицата на планината, а на улица Георги Бенковски до неделя ще има демонстрации за нестандартни идеи за коледни подаръци. Доброволци към Българския червен кръст Кюстендил провеждат своя благотворителна акция. Всеки, който желае да помогне, може да си купи ръчно изработени шапки, шалове, пуловери и чорапи. Щандът е отворен в кооперативния пазар в Кюстендил. Средствата ще бъдат използвани за подпомагане на възрастни хора, които нямат възможност да посрещнат подобаващо предстоящите коледни и новогодишни празници.
Днес от 11 часа на булевард Джеймс Балчек 76, Българският червен кръст и Съветът на жените бежанки в България организират благотворителен коледен пазар "Танцът на цветовете". Ще бъдат представени вещи за дома и бита и домашно приготвени кулинарни специалитети от Близкия изток. С събраните средства ще се купят детски храни и адаптирани млека за деца на бежанци. Коледни ателиета за деца и възрастни организира днес от 10 часа и 30 минути Етнографският музей в София. Ще бъдат изработвани суровачки, ще се пече и украсява обреден хляб, ще се изучават коледарски песни и ще се изработва най-разнообразна украса. Най-малките гости на музея могат да се потопят в света на приказките от 14 до 16 часа. Всички мероприятия в музея са с вход свободен. Чепеларе открива ски сезона с празнична програма на 20 декември. Лифтът на ски център Мечи Чао ще вози безплатно. Най-новата туристическа атракция на Чепеларе през тази зима е ледена площадка в центъра на града с размери 19 на 7 метра. Парзалката ще бъде открита на 20 декември от олимпийската шампионка Екатерина Дафовска. Следва информацията за фиксинга за деня на Българската народна банка. Ето няколко любопитни събития, свързани с днешния ден. На 19 декември през 1984 година Обединеното кралство и Китайската народна република подписват споразумение, съгласно което суверенитетът на Хонг-Конг се прехвърля към китайската администрация на 1 юли 1997 под името Специален административен район Сянган. На 6 юни 1898 е подписана конвенция за отдаване под наем от Китай на Великобритания на така наречените нови територии, съставна част от Хонг-Конг за срок от 99 години. Днес се навършват 60 години от подписването в Париж на Европейската културна конвенция от страните членки на Съвета на Европа, която влиза в сила на 5 май 1955 година. През 1991 конвенцията е ратифицирана от България. Днес Православната църква почита паметта на свети мъченик Бонифаций. Той бил роб на богатата и знатна римлянка Агуаида. Изпратен бил да донесе мощите на някои от пострадалите за вярата светци. През целия път Бонифаций молил Всевишния за помощ да изправи греховния му живот. Китайският град Тарс станал свидетел на изтезанията... Къде отидох и аз? В киликийския град Тарс, разбира се, станал свидетел на изтезанията и смъртните наказания на християни, показва им съчувствие и подкрепа, но бил посечен с меч. Днес ще преобладава слънчево време. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса, в София около 0. На места в низините и котловините ще има мъгла, но в следобедните часове видимостта ще се подобри. Температурите няма да се променят съществено и максималните ще са между 7 и 12 градуса, в София около 8. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното за декември. Над планините ще преобладава слънчево време. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 7 градуса, на 2000 около 2. В събота преди обяд ще бъде предимно слънчево, на места в равнините ще има мъгла. След обяд облачността ще започне да се увеличава, но все още ще е без валежи. Температурите слабо ще се повишат и максималните ще бъдат между 10 и 15 градуса, а минималните между минус 1 и 4. В неделя температурите ще започнат да се понижават. На места ще превали дъжд, който ще премине в сняг, но бързо ще спре. В началото на следващата седмица температурите чувствително ще се понижат. Днес от 9 до 18 часа без вода ще са в София, в квартал Витоша. На улиците Професор Иван Странски, Константин Петканов, Симеоновско шосе и улица Пъстър цвят. От 10 до 15 часа водата ще спре в централната част на столицата, на улица Веслец, от улица Екзарх Йосиф до улица Искър. От 8:30 до 16:30 тока ще спре в София
в жилищен комплекс Люлин 10, блок 110, вход Г. От 9 часа и 30 минути до 15 часа без ток ще са в София, в жилищен комплекс Банишора, блок 27. От 8:30 до 16:30 тока ще спре в столичния квартал Надежда 6, блок 615. От 9 до 16 часа и 30 минути тока ще спре в Благоевград на улиците Бодрост, Спартак, Ветрен, Иван Михайлов и улица Славянска. От 9 до 16 часа без ток ще са в Пловдив на булевард Княгиня Мария Луиза и улиците Доктор Рашко Петров, Леонардо да Винчи, Петко Д. Петков, Раковски, Петър Парчевич и улица Света Петка. Със своите 2 милиона жители, София постепенно навлиза в класацията на малките мегаполиси. Това обаче създава немалко трудности на хората, които не могат да свикнат с изискванията, които има особено и движението в големия град. Какви са те? Разказва Ивета Шилигарова. За да караш автомобил се изисква шофьорска книжка. За да се придвижваш из София с велосипед, несъмнено трябва да познаваш правилата. За да си пешеходец обаче все още няма специални изисквания. С нарастването на града обаче ходенето пеша става все по-трудна задача. Основните познания, които трябва да имате в софийското метро, са елементарни. Не влизайте там, където виждате този знак. Час пик. Софийското метро се използва от около 280 хиляди души, които често не знаят кой в коя посока да поеме. И така се стига до леки пешеходни сблъсъци. Хаосът в навалицата потиква Мартина да създаде група в социалните мрежи, с която казва: "Моля, стойте отдясно." Това е една инициатива, която се появи много спонтанно, общо взето след много натоварен ден в метрото и общо взето е насочена към хората да по някакъв начин да се научат как да използват метрото, да се стиковат едни с други, да могат да съжителстват заедно общо взето нормално, защото като цяло това не е проблем само в метрото, и по улиците, в автобуси и така нататък няма изчакване, няма култура на движение общо взето. Всъщност логиката е изключително лесна и следва тази на автомобилите. Където и да сте, в метрото, магазина или на тротуара, движете се вдясно. Метрополитен прави доста неща в това отношение. Специално по мониторите на всяка метростанция, на Метромедия мониторите, тече информация с указанията за безопасност, за правилно пътуване на гражданите в метрото. В влаковете на всяко вагонче на стените има също разлепени такива указания. Градове с по-голям стаж на мегаполиси опитват да решат такива проблеми, като навсякъде поставят стрелки. У нас, въпреки че метровлаковете пристигат на всеки 3 минути, пътниците често са нетърпеливи. Хората седат все още пред вратите, получава се едно скупчване, което не е удобно за излизащите пътници от вагончето. Трябва съвест в хората да седат от двете страни на вратите, за да може спокойно хората да излезат и те да влезат. Също проблеми има и в топлата връзка между Сердика 1 и Сердика 2. Има указателни табели, вход и изход, но всеки върви откъдето му е удобно. Има една жива стена пред вратите и дори хората, които искат да излязат, просто е невъзможно, защото всички чакат в редичка да се качат. Проблемът с разминаването с останалите пешеходци се среща най-често на пешеходни пътеки и тротуари, където опитите да се избегне сблъсък често приличат на добре репетирана хореография. Стига всеки да мисли малко и за другите, да спазва правилата, които също са обозначени в метростанциите. И общо заето това е. Може да се
получи едно приятно пътуване за всички и по-лесно също така. Просто всички се движим отдясно, изпреварващите минават отляво на ескалатора. Има метростанции, на които това не е съвсем възможно, защото са по-тесни ескалаторите, но пък има други, на които дори няма стълби, няма друг начин. Колкото и трудно да е ходенето с препятствия в голяма София, жителите на града ще свикнат с новите неписани правила за движение, както свикнаха и с други нововведения, които града предоставя. Движение отиваме и към трафика в столицата. Ако ви предстои излизане в следващите минути, останете сега с нас, защото на телефона е главният координатор от Центъра за градска мобилност, господин Румен Петков. От него ще разберем нормално ли се движи градския транспорт в София. Добро. Добро утро на вас и вашите зрители. Към този час 8:19 изненадващо е сравнително спокойно. Трамваите се движат по разписание, тролейбусите също. При автобусите за сега се наблюдава усилване на трафика по булевард Евлоги Георгиев, участък Черни връх, Орлов мост. Линиите преминаващи оттам закъсняват около 5-6 минути и булевард Гоце Делчев, участъка България Красно село, булевард Цар Борис III. Но и там са около 5-6 минути. Изненадващо. Натоварва се вече и в Младост, Малинов, Ляпчев и Сахаров, но сравнително изненадващо. Дай Боже да ни се личи от сутринта, но пък има една такава тенденция, че българина в последно време се сеща в последния момент да пазарува. Дай Боже тия прогнози да не се сбъднат и тогава по големите търговски вериги и магазини се усилва движението с повече автомобили. Става доста натоварено и доста изнервено за останалите участници в движението. Това е. Няма сигнали тази сутрин за пътно-транспортни происшествия, аварийни ситуации, както и неработещи светофари. Няма нови изменени маршрути на масовия градски транспорт. Само мога да кажем, че във връзка с концерта на Горан Брегович в зала Арена Армеец тази вечер, от 19 до 22 часа се разрешава престой паркирането на пътни превозни средства в крайна дясна лента на двете пътни платна на булевард Асен Йорданов между Шипченски проход и площада на авиацията. Това е извън обхвата на спирките на обществения транспорт. А от 19 до 23 часа автобусите от линии номера 76, 204, 213, 306 и 604, движещи се по Цариградско шосе над площада авиацията, ще преминават в локалните платна, за да могат да спират на спирките на площада на авиацията. Това е. За повече информация 0713 233 или София Трафик БГ. Пожелание за хубав и спокоен ден, спокойно предвиждане по улиците на София. Благодарим на Румен Петков от Центъра за градска мобилност. Разбрахте, обстановката в столицата изненадващо не е. Пътната обстановка не е чак толкова натоварена. Все пак оставете си резерв от едни 5-6 минути, ако мислите да излизате и да ползвате градския транспорт. Сега на спортна вълна. Пловдивската надежда в шахмата Виктория Радева е на път да прекрати кариерата си още на 13 годишна възраст. Седмокласничката няма възможност да плаща за тренировки и да пътува за турнири по света. Виктория Радева е световен вице-шампион за момичета до 10 години, но е изпаднала в патова ситуация. Баща ѝ е стигнал до крайни мерки, за да плаща за треньор и да покрива разходите за състезанията. Аз съм си продавал и златни пръстени, и часовници, и други семейни бижута, за да участва Виктория на състезание. Просто вече няма какво да продавам. Разходите започват с таксата за участие на световно или европейско първенство от 170 евро. Сумата се увеличава 10-кратно, като се прибавят останалите разходи. А препоръката е за година всеки шахматист да участва в поне 10 силни турнира, за да не губи форма. Ако нямаме средства, аз трябва да спра моето развитие, което е много лошо, защото една година в шаха е много и после е много трудно се наваксва. Другите федерации на другите държави подпомагат децата, дори които не са взели медал на републиканско първенство, им плащат, за да отидат на състезание. Изпълнителният директор на Българската федерация по шахмат Николай Велчев коментира за БНТ 2, че през следващата календарна година за Вики са предвидени безплатни лагери за подготовка. Ще поемат и пътните разходи за предстоящото европейско световно първенство. Федерацията ще покрие изцяло необходимата сума за участие в един от големите открити турнири в България.
Бащата на световната вице-шампионка обаче е скептично настроен към тези обещания. Той уточни, че за последните 4 години Вики не е получавала никакво финансиране от федерацията. Остават 13 дни до новата година. Днес във Варна откриват един по-различен коледен базар, който се нарича За друга Коледа. Той ще продължи до неделя. През 3 дни ще има над 50 участници, които са емблематични за морския град с бизнеса, таланта и социалната си ангажираност. Освен това ще има и много ръчно правени подаръци, изкуство и автентични храни. Даниела Цекова очаква откриването на базара. Даниела, докъде стигна подготовката? Сега ще разберем това от нашите събеседници. Само да кажа, че коледните мероприятия, настроения, инициативи, украси превземат все повече от кътчетата на Варна. Сега се намираме пред пространството на Държавния куклен театър във Варна. Добро утро, сега казвам на моите събеседници. Нещо хубаво предстои да се случи днес. Вече търговците, хората, които ще участват тук, се подготвят. Какво ще може да видим тук? Да започнем с вас. Добро утро на вас, на вашите ранобудни зрители. Това е коледен базар за друга Коледа, инициатива, която подехме, за да можем да популяризираме българското производство, както на хранителни продукти, които са деликатесни продукти, екологично чисти и биосертифицирани, така и хората, които правят малките неща, древните неща, заради които празника е много по-специален, като различни видове коледни украси, различни видове украшения и също всеки асортимент, който би могъл да бъде един страхотен коледен подарък, ще бъде представен на нашия базар. Имаме 7 шатри. В тях са разположени различните по вид артикули. Ще имаме и интересна съпътстваща програма, културна програма, изложба на библиотеката, която се намира малко по-нагоре по улица Драгоман, и работилнички в кукления театър. И също постарали сме се всеки да остане доволен от присъствието си в тия 3 дни на нашия коледен базар. Янина, казахме 3 дни. Защо обаче базарът, така сте го нарекли, по-различния? Базарът е по-различен, той в името си носи тази различност. Идеята ни е да направим нещо, което да направи Варна друга, различна, малко по-европейска, малко по-светла, малко по-цветна. Затова кръстихме базара За друга Варна, друга Варна и За друга като общност от хора, които сътворяват тази нова Варна. Това е Варна, която ние искаме да видим все по-хубава, все по-цветна, все по-заедно, хората да бъдат все по-заедно, да имаме една по-голяма общност от хора, които да празнуват заедно на открито празниците. Как избрахте точно това пространство, точно тук до Кукления театър? Питам, защото след това ще питам още нещо. Този площад е много специален за варненци като цяло и за всички гости, които идват. Тук има една атмосфера на стари сгради, на изкуство, има галерии, има книжарници, има биомагазини, има театър. Тук е наистина едно много специално място, което обаче последните години е леко така позабравено и занемарено. Ние просто искахме да му вдъхнем живот. А как ще става зареждането тук на нещата, защото се намираме между две много натоварени улички малки? Ами, доста трудно. Това е посланието и ни и към общината, и към кмета на града. Просто да се работи в тази посока, града да се освободи от тези коли, които пречат. И сега в момента ще го направим въпреки всичко. Не знаем как точно. Елата след 2 часа ще видим. Кога е официалното откриване всъщност днес? Официалното откриване очакваме около 10 часа сутринта вече да имаме много производители наредени тук. След обед обаче, ако дойдете в така, може би 4:30-5, ще бъде най-интересно. Ще има дегустация на вина с сомелиер.
ще има доста украса, хора и започва културната програма тогава, тъй че можем да кажем, че днес след обяд е правилният момент за посещение на това място. Правилният момент и може би правилното питие, греено вино и който иска сок. Това беше включването от Варна. Нещо, което обаче искам да допълня в края. Наистина базара се намира между улица Шейново и Драгоман. Места наистина емблематични с това, с нещо лошо, че, например, дори една пожарна кола с затруднения преминава през тези улици. Дано наистина няма никакъв проблем от тази гледна точка. Това е, колеги, от Варна. Цекова от Варна, там в пространството до Кукления театър започват 3 дни на нетрадиционния и различен коледен базар за друга Коледа. А вие не забравяйте, че също можете да се включите в кампанията на Българската национална телевизия и Столичната община да украсим София за Коледа. Изпращайте снимки на външна коледна украса и може да спечелите награди. Вижте как. Столична община и Българската национална телевизия стартират кампания "Да украсим София за Коледа" за външна коледна украса на сграда, прозорец, балкон, дворно пространство или други. Изпращайте снимки с празнична украса на имейл адрес ukrasi_sofia@mail.bg до 20 декември 2014 година. На специално създадената страница във Facebook "Да украсим София за Коледа" ще бъдат публикувани всички относими към кампанията снимки. За втора поредна година именити пловдивски художници се обединяват, за да подпомогнат футболен клуб "Локомотив". Всеки от тях ще предостави своя картина, която ще бъде дадена на търг. За какво ще се изразходват средствата, ще разберем от Мария Павлова. Добро утро, Мария. Кога и как ще се проведе търгът? Добро утро, Илия. Добро утро и на нашите зрители на БНТ2. Много интересно събитие предстои сега, тази вечер от 19 часа. Тук от мястото на събитието се включваме галерия Опарк. Тук е мястото, където 20 именити художници от Пловдив даряват своите картини за търг, който ще бъде проведен тази вечер, както казах, от 19 часа, а средствата ще бъдат дарени на футболен клуб "Локомотив" Пловдив за детско-юношеската школа. В момента при мен е колегата Дончо Донев, който е един от организаторите. Дончо, какво можем да кажем за това събитие? Разбира се, ще изброим и авторите, но като идея, ти си така в зародиша на нещата, вече за втора поредна година. Защо решиха пловдивски художници да подпомогнат именно "Локомотив" Пловдив? Значи идеята, Мария, е на великия Колю Карамфилов и на Ники Неделчев. Те двамата си бяха много добри приятели. Ники е и голям колекционер на Колю. Идеята беше на тях двамата да се направи нещо, с което "Локомотив" да се покаже пред хората. "Локомотив" винаги от първопроходците си от спорт клуб винаги е бил тясно свързан с културата, избита на този град. И тази идея е на персонално на Ники и на Колю Карамфилов, който за съжаление не е между нас вече горе-долу година. Първата изложба мина при огромен интерес. Някъде за 10 на минути се разпродадаха почти всички неща се разпродадаха и бяха дарени на децата, които пък ще носят локомотивския дух. Независимо в какво състояние е представителният отбор, най-важното са тези мълчугани, около 500, които тренират на уловата и които носят черно-бялото в себе си. Името на изложбата е на черно и бяло, е на Колю. Най-хубавият момент, си спомням, миналата година от изложбата беше, когато Колю облече една фаналка на Локомотив и големия художник Румен Жеков и
гениалния Христо Колев, бащата, написаха номер 8 на нея. Това беше наистина незабравимо, както и изпълнението на Огнян Видев, който дойде, на големият български джаз китарист Огнян Видев, който дойде и така безвъзмездно свири на изложбата. Това бе нещо наистина велико. Нека да кажем и кои са част от, разбира се, ще изброим от пловдивските автори и художници, които ще дадат наистина 100% от продажбата и ще отидат за детско-юношеската школа на Локомотив Пловдив. Достатъчно е да кажем, че ще има картина на Георги Божилов Слона. Картината, която преди малко видяхте, е дарена лично от неговата дъщеря Мия. Голямо благодаря на Мия за това. Голямо благодаря. Голямо благодаря на Мия за това, че този велик художник ще участва и по този начин в това събитие. Следващият човек, който предоставя картини, разбира се, е Колю Карамфилов, Станимир Видев, Камен Старчев, Атанас Хранов, Румен Жеков, Иван Шишков, емблематичен пловдивски художник, разбира се, и Калуян Илиев, Кокимото. Това са само част от хората, които ще дарят своите картини. Хубаво е да кажем, че наистина, както други благотворителни събития, най-вече свързани с по този начин за някаква кауза, обикновено даден процент отива при хората, за които е обозначено, но нека да кажем, че този вид търг и това събитие ще бъде изцяло на 100%. Да, изцяло на 100% ще бъде за децата на Локомотив. Така беше първият път. Така ще бъде и този път. Нека и Стани Видев да прекрасна работа в черно и бяло и червено са цветовете на Локомотив и на първопроходците от спорт клуб. Това наистина е нещо уникално. Аз не зная да се прави някъде другаде по света. Бих се радвал. И това е един вид възпитание на децата, на подрастващото поколение локомотивци, не само в спорта и в култура. И така като гледам рисунката на Слона, се сещам за неговите думи, че черно-бялото рая се облича първо на душата, след това на тялото. Слона е бил много близък приятел, доколкото от разказите на него, на близки с Христо Бонев Слона и неговата тогавашна съпруга Катя Паскалева. Почти на всеки матч на Локомотив са били на голямата къща на стадион Пловдив, който за съжаление и за наш всеобщ срам е в това състояние. Дано нещо хубаво се случи на него. Но това, което бих искал да кажа, тази изложба, тя се роди като нещо, идеята се роди като едно коледно благотворително. Искам да кажа, че в общността Локомотив това не са епизодични неща и не само, примерно, това се прави и от организацията Трибуна спорт клуб, правят свои инициативи и то не кампанийно на Нова година, когато се хвърлят примерно и чували на деца и момчета от Готмия Тунс и от Наполитани. Това е просто в философията на локомотивеца. Да. Наистина още много събития предстоят, свързани с отбор на Локомотив Пловдив. Още повече, че в неделя ще се проведе и традиционната черно-бяла Коледа. И така, уважаеми зрители, всеки, който иска да подкрепи идеята и да се включи в търга, може да го направи тази вечер в галерия О-парк от 19 часа. Мария Павлова за благотворителния търг, който организират художници в подкрепа на детско-юношеската школа на Локомотив Пловдив. Наистина състоянието в по-голямата част на българския футбол и спорт като цяло е такова, че трябва да се търсят и такива алтернативни начини за финансиране. Адмирации за което на организаторите. Да видим ни обстановката в Пловдив. Любопитна кампания организираха студенти от Благоевград.
Тя се казва Благотворителен дядо Коледа. Белобрадият старец заедно с Снежанка и своите джуджета посещава домовете на всеки, който изяви желание. Сумите, които се заплащат за гостуването им, ще бъдат предадени по сметката на момче от Благоевград, което се нуждае от лечение, за да може да проходи. Едно от първите гостувания на благотворителния дядо Коледа е в детска градина в Благоевград. Родители решават да зарадват децата си, а и да помогнат на друго дете. Чух за кампанията. Говорих с майките от групата и решихме да помогнем с каквото можем. Идеята за благотворителния дядо Коледа е на група студенти от правно-историческия факултет на Югозападния университет. Сами закупуват коледни костюми и с готовност се отзовават на всяка заявка да посетят деца от града. Всички заедно обикаляме, когато са много семействата и адресите, се разделяме на две групи. Едните са в едните семейства, другите сме в другите. Над 80 семейства са решили да се включат в нашата инициатива и това показва, че хората наистина са с добри сърца. Събраните средства ще бъдат преведени по дарителска сметка за Михаил Николов от Благоевград. 18-годишният ученик в Националната хуманитарна гимназия е прикован към легло. За възстановяването му е необходима рехабилитация в чужбина. И сега е моя месец, така че за това сме решили. И с тия хубави студенти, как да ни им помогне човек? Общината много също така при сърце поде инициативата. Към кампанията се присъединява и информационният център в Благоевград. Там се приемат заявки за гостуване на дядо Коледа и неговите приятели. Подаръците на белобрадия старец също се съхраняват в центъра. От ден на ден все по-голям интерес. Разпечатали сме флаери, които разпространяваме съвместно с информационния център. Благотворителният дядо Коледа ще обикаля домовете до края на месеца. Той обаче е готов във всеки един момент да се отзове на желанието на добрите деца да им гостува. Даже ако ме се обадите на 5 януари ще обиколя. Въпросът е да помогнем на Миша. С костюм или без, работата на дядо Коледа е да прави всички щастливи през цялата година. Затова пред нас сподели, че благотворителните инициативи ще продължат и след празничните дни. Преди минути ви показахме на живо какъв е трафикът в столицата днес. Аз обаче мога да ви кажа със сигурност какво ще бъде движението по софийските улици утре. По определен маршрут, точно 2 дни преди астрономическата зима, ще се движат само велосипеди. Причината е, че дядо Коледа пристига на колело за 8-ма поредна година и ще обиколи 6 града в страната. В София коледното каране се организира в сдружение Велоеволюция и ще започне в 11 часа утре. Има само едно условие. Облеклото на велосипедистите и украсата на самите велосипеди трябва да бъде коледно. Ивета Шилигарова вече е с организаторите на събитието в София. Здравей отново, как върви подготовката? Здравейте! Намираме се на една от малкото, за съжаление, велоалеи в София. Сега ще разберем какъв ще е маршрута на вело дядо Коледата утре. Казвам добро утро на нашите събеседници, които бяха така добри в това доста приятно зимно време да се включат в добро утро с БНТ2. Радостина и Орлин са наши гости тази сутрин. Откъде ще мине дядо Коледа утре? Откъде ще тръгне първо? Дядо Коледа ще тръгне от площад Света Неделя в 11 часа утре сутрин. И маршрута му ще бъде изненада. Ще дебне зад всеки ъгъл да види кой е добричък и ще му подава късметче за добро настроение и хубави неща през 2015. Какви са изискванията към хората, които искат да се включат? Трябва ли така да изглежда достатъчно нелепо, вероятно, колкото аз в момента? Ами тези, които са с колело, разбира се, са добре дошли. Тези, които, например, са с деца, семейства с малки деца, също ги каним да дойдат, защото дядо Коледа обича дечица и също ще им даде късметчета. Ако сме с скейтборд или ролери, можем ли да се включим? Ами, защо не? Защо не? Те са също превозни средства на колела. Велосипеда, който виждаме тук тази сутрин, също е украсен. Трябва ли да са украсени и нашите колела, ако искаме да се включим утре? Ами няма нужда да са украсени, но така е по-забавно и по-весело, когато има нещо блестящо по колелото. Не се случва за първа година това събитие. Как реагират хората? Какъв е вашия опит до сега? Ами, всъщност е така доста хубаво, когато човек бъде изненадан от нашата дълга свита
по улицата. Особено децата много се радват, са искрено изненадани и затова държим маршрута в тайна. Като гледам тази година снега все още го няма, затова по-вероятно е дядо Коледа действително да дойде на колело, отколкото в шейна. Как обаче трябва да се приготви един човек, който не е свикнал с зимните условия, за да може да кара колело и през зимата? Слага зимните гуми, слага едни ръкавици, за да не му е студено на ръцете и всъщност когато караме колело, се движим и ни е по-топло, отколкото примерно ако чакаме на спирката, така че не е чак толкова по-студено или нещо такова и всъщност както дори в най-студените дни аз карам колело, все пак хората и в най-студените дни ходят и карат ски, им е приятно, така че не виждам защо трябва да е неприятно карането на колело, то е почти същото. А като падне сняг, карате ли колело? Карам през цялото време и лед като има. Вече колелото се превръща в шейна. Тези ни бяха доста мъгливи. Допълнителни светлини слагате ли на велосипеда? Специално от моята светлина хората се оплакват, че е много силна, така че в мъглата върши достатъчно работа. И това е просто, трябва светлините наистина да си работят и да светят и няма проблем. Разбрахме обаче, че по принцип вие карате в това студено време. Къде е вашето колело в момента? Моето колело в момента е в работилницата при джуджетата, защото се украсява. То също трябва да бъде блестящо в неговата, така, как да кажа, розов блясък, защото аз карам розово колело. Какво друго колело да кара едно момиче? Утре разбрахме, че ще има и изненади за всички, които се включат, а и не само. Едни късмети, предполагам, новогодишни. Да, ето тук даже може да си тръпнете едно късметче и докато видите какво става и какво ви чака през другата година, мога да кажа, че тази случка ще се случи в още няколко града в България. Къде? С нас заедно ще карат още Русе, Варна, Шумен, Разград и на 27 декември Бургас. Тези всички градове вече имат такива планове да се включат. Дядо Коледа ще успее да обори всичките. Абсолютно, това вълшебство му е присъщо. Така, сега да прочетем какво ми се падна. Хей, краченце, хей ги две, хайде на педалите. Ама моля ви, сега съм Елен, какви педали да въртя? Няма значение. Всички с копита, с велосипеди, с ролери, кънки, каквото още си изберете. Мястото е Света неделя, утре, 11 часа. Несъмнено ще бъде забавно. Кому не е нужно такова весело настроение предпразнично? Разбрахте, уважаеми зрители, това е мястото в София и в още няколко града в следващите дни. Илия? Благодаря ти, Ивета. Интересен стайлинг, заложен на коледното настроение. Разбрахте, утре в 11 часа дядо Коледа идва на колело в столицата. След това ще обиколи още 6 града на страната. Да видим обстановката в София. Срещата със специалния ни гост от Благоевград продължава. Миглена Медарова отново е с пресаташето на футболен клуб Пирин Велислав Елезов. Към тях обаче се присъедини и треньорът на отбора, господин Йордан Самоковлийски. Мери, снощи господин Самоковлийски беше обявен за треньор номер 1 на годината в Благоевград. Поздрави го лично от мен и към вас. След секунди ще предам Илия поздравите към господин Самоковлийски. Сега продължаваме нашата среща с Велислав Елезов. Ние се намираме на стадион Христо Ботев. Аз съжалявам, че мъглата вече започва да се дига от града и така в момента едва ли зрителите могат да видят стадиона, но пък ние сме го показвали доста пъти. Несъмнено Благоевград е един от футболните градове на нашата страна. Кое е специфичното в футболната култура? Какво може да се види и усети тук? Нещо, което не може да се случи в другите градове, според вас? Най-специфичното нещо, което може да се види на този стадион е характер, според мен. Един сериозен характер, който винаги са показвали нашите футболисти. Освен характер, специфично е особено и публиката на Пирин, която макар и малобройна в последните години, също така е доста
характерна не само за региона, а и за цяла България. Много трудно е било на доста отбори да играят тук на този стадион, именно поради тази причина, че благоевградската публика много силно обича, но в същото време много силно и мрази. И не веднъж е била клиширания 12 играч така на терена и около терена, помагайки на футболния отбор. Специално за футболистите наистина характер и талант. Това е, което е определящото за Пирин Благоевград. Отбора е на крачки от влизане в елитната група. Ще видим ли зелено-белите от следващия сезон, там където има мястото? Искрено се надяваме всички. Това е естествено целта. Пирин да се завърне в А-група, защото определено нашите състезатели го заслужават това, да играят на най-високото ниво в българския футбол. Могат, имат качества. Аз съм убеден лично за себе си, че ще влезем в А-група. Друг е въпросът какво следва от там нататък. При нас, както и ти каза вече, господин Самоковлийски. Господин Самоковлийски, поздравления от целия екип и от водещия ни Илия Илиев специално. Снощи бяхте избран за треньор на годината. Попитах преди малко господин Лезов, сега и вас. Ще дойде ли моментът, в който отборите, големите отбори, както се казва, грандовете, ще се страхуват, знаейки, че идват да играят на нашия терен и да се изправят срещу отбора на ОФК Пирин? Добро утро. Благодаря на господин Илия Илиев. Значи в Благоевград ние силно се надяваме, защото точно в този момент имаме футболисти, които така имат качества да защитат реномето на Пирин Благоевград. Оценяваме също, че все още са млади, нямат достатъчно опит в професионалния футбол, защото знаете, че 2-3 години се задържахме в долната дивизия. Но мисля с така идването и на втория полусезон и с привличането на още 2-3 ще изградим един отбор, който така ще има характер, ще има стил, ще има визия за А-група и ще направим всичко възможно, разбира се, по нашите сили, да направим така, че отново да напълним този стадион, отново да зарадваме феновете, както каза и Елезов, които не са гледали скоро на този терен на отбори от А-група. В същото време това е крачка напред и за самите футболисти, които трябва да израстат и да бъдат показвани в това първенство, защото виждате, че има доста хора и в национални отбори, и в другите отбори, които са рожби на нашата школа. Защо не да не отидат и други в тези грандове, да ги попълнат и да дават така облика на българския футбол. Последният ми въпрос и господин Елезов, и вие сте изключително отдадени на това, което правите. Това ли е най-важното, за да се справяте с работата, която ви е възложена, с голямата задача, която ви е възложена, а именно в случая влизане в А-група? Значи на мен специално доктор господин Камбитов ми е поставил тази задача, че отбора трябва на всяка цена да влезе в А-група. Аз го приемам така при сърце и с най-голяма отговорност. Аз освен футбол, друго нямам тук в Благоевград и мисля, че живота ми е отдаден на футбола в Благоевград. Благодаря ви много, че участвахте в сутрешния блок на БНТ 2. Благодаря и на нашия специален гост господин Елезов. А ние всички от Благоевград да си пожелаем наистина футболен клуб Пирин от следващата година да заиграе в А-група, в елита, където всички тук в града смятаме, че му е мястото. Присъединяваме се ние към пожеланията. Пирин е един от най-емблематичните клубове в българската футболна история. Дал много звезди и национали и на национални отбори на България като цяло. Продължаваме напред. Ние днес от 20 часа в зала Арена Армеец концерт ще изнесе балканската звезда Горан Брегович и неговият оркестър за сватби и погребения. Освен най-големите хитове на музиканта, българските фенове ще чуят и песни от последния му албум, който носи името "Шампанско за ромите". Вижте и другите предложения от нас за културния афиш.
От 9 до 10 Добро утро с БНТ 2 ще продължи от студиото в Русе. Сега от Кремена Николова ще разберем какви са темите в днешното предаване. Добро утро! Добро утро от студиото в Русе. Днес в предаването всичко за ерготерапията, какво не знаем за нея и защо казват, че тя е професията на бъдещето. Във втората част на предаването ще говорим за алергиите при децата и за това как да изградим техния имунитет. Започваме точно в 9. Добро утро с БНТ 2 от Русе. Кремена Николова с акцентите на Добро утро с БНТ 2 от 9 от студиото в Русе. Сега вижте прогнозата за времето. Днес ще преобладава слънчево време. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса, в София около 0. На места в низините и котловините ще има мъгла, но в следобедните часове видимостта ще се подобри. Температурите няма да се променят съществено и максималните ще са между 7 и 12 градуса, в София около 8. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното за декември. Над планините ще преобладава слънчево време. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 7 градуса, на 2000 около 2. В събота преди обяд ще бъде предимно слънчево, на места в равнините ще има мъгла. След обяд облачността ще започне да се увеличава, но все още ще е без валежи. Температурите слабо ще се повишат и максималните ще бъдат между 10 и 15 градуса, а минималните между минус 1 и 4. В неделя температурите ще започнат да се понижават. На места ще превали дъжд, който ще премине в сняг, но бързо ще спре. В началото на следващата седмица температурите чувствително ще се понижат. И днес се опитваме да ви бъдем максимално полезни. Новина от преди минути: пристанище Варна е затворено заради мъгла. Също така мъгла има и в района на Кюстендилско. Внимавайте, ако пътувате в днешния последен работен ден от седмицата. И днес видяхме заедно как се събуждат София, Варна, Пловдив, Русе и Благоевград, заедно с нашите репортери. Надяваме се да ви бяхме полезни и интересни. Ако сте пропуснали нещо, можете да го намерите на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg. Разбира се, можете да гледате и повторението на Добро утро с БНТ 2 от 13 часа. Възползвайте се от очертаващия се хубав петък, който ще бъде слънчев в по-голямата част от страната, за да завършите подобаващо работната седмица. След това се насладете на едни прекрасни и почивни дни. Ние ще бъдем отново с вас в понеделник точно в 7 с водещ Карина Караниотова. Успешен ден!